Значи като цяло знаете файта и битката. Имаме два риума, Corporeal и Spirit Realm. Идеята е да се разделиме еднакво и в двата риума. По еднаква бройка хора. По възможност в Spirit Realm трябва обикновено да има повече хилери. Ако в някой от риумовете няма нито един човек, почва да прави AOE damage на всички. Така че трябва по всяко време да има човек в някой от риумовете. От лявата страна са Spirit Realm-а, от дясната страна са Corporeal Realm-а. Като цяло виждате, че може да се виждат босовете съвсем лекичко. Ето вижте тук в момента как може да видим сянките на хората от Corporeal. Нека сега в момента да кажем за Corporeal Realm-а. Може да се виждате един друг. Тук се биеме срещу Engine of Souls, който е боса, който каства, ето тези кръгчета на земята, Collapsing Fissure. Виждате ги, трябва да излезете от тях максимално бързо. Другото нещо, което е Tormented Cries каства. Това е таргетва някой и прави Cone of Shadow Damage, който ви сайлансва и трябва да се мръднете от него. Това ability го знаете, трябва да ги нагласиме и мелетата да ги слагат отзад зад боса. Така че внимавайте за тези работи и не трябва да седите разпръснато. Не стойте един върху друг тук рейнджовете, които сте. Също така ще прави Spears of Anguish. Ето тези. Spears of Anguish, знаете ги. Което изпраща човека, който е горите и всеки, който е в това кръглото, де се върти, в Spirit Realm-а. Ето това нещо. Също така ви дава и Healing Absorption ефект, който е около някъде 4 милиона. И ви пречи, преди да се отхилне този Absorption ефект, отново да натиснете фонтаните, за да се върнете обратно. Така че трябва, като ви телепортира, да отидете от другата страна, от лявата при другите. Също така сами трябва да го взимате, защото всеки, който ударите, нали ще дойде с вас в спирите и ще получи дебъф. Което не е окей да има и той Absorption, ще спестите много хилинг с това нещо. Така, първите такова адовете сега трябва да обясниме. Имаме Reanimate Templar, които кастват Rupture Slam. Ето това ability, дето го виждате, дето се разделя на 4 петна в плюс от ада. Вижте ги. Като те минават и през Spirit Realm-а и ви нокват ви назад и могат да ви схвърлят от платформата и в двата риума, така че трябва да гледате за тези работи по земята. Другият ад, който има в Corporeal Realm-а е Grasping Darkness ада, който реално, който каства Grasping Darkness. Това са другите видове адове. Също така трябва да сме разпръснати, за да намалиме баунсинга, защото удря няколко човека. На Heroic, както знаете, имат Bone Cage Armor около тях, къде тези белите дед ги виждате щитовете, дед се въртат около тях. Единственият начин да ги изчистим е като Priestess-а каства Shattering Scream в Spirit Realm-а и това ще го обясним след малко. И затова е добре в тази Realm да ги танкваме на определена локация, както случая на Лилавата марка. Сега нека да обясним за Spirit Realm-а. Тук биете Soul Queen, Тажара, която каства Soul Bind, всъщност, което марква двама от двата различни риума и те трябва да се съберат, за да им изчезне дебъфа и почват да пулсират и да удрят всички около тях. Много важно е, че трябва много бързо да се преместите и да се стакнете. Също така и тя прави Wailing Souls. Това прави AOE damage на всички в този риум, това го знаете много добре. Така че общо взето, тук седим и това нещо си го отхилваме. Мисля, че е ясно на всички. Така, сега следващото ability, което имаме на Heroic. Каства Wither. Ето, прави Damage Overtime и 100% Increase Damage от Wailing Souls. На това нещо трябва да излизате. Трябва да ливате Spirit Realm, за да се върнете. Или просто умирате от Damage. Така, в Spirit адовете са два вида. Първата е Priestess-ката, която каства Spirit Chains-а. И това нещо ви дава лек дебъв, който не ви позволява да смените риума, като ви касне Spirit Chains на вас. Също така кастват и Shattering Scream при изтиските, което прави Damage Overtime и на петия стак експлодира и маха на Лилаво, които са Bone Cage Armor на другите адове. Така че не трябва да се интерпва при изтиската, за да може да направи 5 дебъфа, за да махне Bone Cage Armor-а в нашия риум. Това се прави един път на адове. Ето в момента петия път гръмна
5, гръмна току-що и махна Bone Cage Armor-а на тея в адовете и ние може да ги убиеме. Иначе за една минута ще са имун. А се сещате, че този бос битката е някъде около 6 минути и не е окей. Така че общо взето е това тук е в Spirit Realm-а. Другия малък ад в Spirit Realm-а е Soul Residue. Ето, вижте ги, ето тук Soul Residue-то. Значи имате Fallen Priestess-ките, дето са. И Soul Residue-то. Те остават малки петна по земята. Затова трябва още от самото начало, като се спавнат, първо да ги дръпнеме, да ги събереме или там да ги слоунеме и да ги убиеме по най-бързия начин, да не остават петна. Като оставим боса на 30%, идва Desolate Host, реалния бос, третия бос. Като тея приистиската и другия бос, дето шерват кръвта в двата риума, са на 30%, реално трябва да ги донюкнем по най-бързия начин, за да не изчезнат другите абилити, защото продължават да ги имат. Така че още взето пуска се хероизъм през това време и се изпарява това нещо. Така че още взето тук вече като излезе това нещо, знаете, ето първо Корпориала влиза, соквът Сандеринг Дума в Корпориала, след това Спирит Риума, вижте са кръглото как е около тях, Дум Сандеринг го соквът Спирит Риума и се разпръсват и продължаваме да биеме платчетата, дето са, за да ги убиеме. Главните два боса, които са от началото, убиваме ги и след това файта виждате, че е танк и спанк. Но трябва да има и достатъчно хора. Също така той получава стакове. Докато прави и прави торменд стакове, които инкризват тоя демидж, който той вкарва. Тоест в един момент това е soft enrage на този бос и няма да успеем да издържиме на дебъфите и ще умреме. Ако много се забавим в тази фаза. Така че общо след това е тактиката на Heroic. Мисля, че обяснихме абсолютно всички абилити и неща. Сега в момента да обясним какво се случва с тактиката на Митик. Така. Нека сега да обясним на Митик какво се случва. Така. Ако на Heroic се справяме добре с тактиката, знаете, че горе-долу добре се справяме и я знаеме. Като цяло, този бос се смята за един от лесните босове. Особено за гилдии. Единствената разлика в момента, като убиеме едните адове, се спамват в другия риум, при което като ги убиеме пак, изчезват завинаги. Така че трябва да се убиват и в двете. Така, тук ще го правим с 3 танка, с 5 хилъра и останалите 13 DPS. Даже 12-6 DPS. По същия начин се разделяме на две еднакви групи. Но е много важно да имаме в момента всичките, които имате Absorb, т.е. Immunity, Ice Block, Divine Shield, на Hunter-ите, Кулакън в Shadows на Rogue-овете и така нататък. Всичко да е от ясна страна в Corporeal Realm-а, защото трябва да имунваме Spear-ите. Сега тактиката е същата като на Heroic, само че допълнителният танк, който ще седи ето тук на стълбите, трябва да взима темплара и да ги води там на стълбите. Взима темпларите и ги води при стълбите. Няма да ги убиваме тези адове, той ще ги танква там и ще се соло хилва. Или вече, нали, някой хилър, ако трябва да му даде дот или нещо. Защото те кастват едно абилити. Което се казва... Сега ще го обясним как се казва. Rupturing Slam се казва абилитито. И така няма да ни удря това по земята, което е Rupturing Slam-а. Ето, виждате ги Rupturing Slam-а, както се движат. И реално малко хора ще удрят, че нокбекват и ще имаме проблеми с това нещо и позиционирането. Зависи от демиджа, който имаме, от 3 до 5 такива ада ще има и танка ще си ги танква там сол. Правят много малко демидж. И общо взето издържава... Един блуд танк мога да го издържи като нищо или който почти хилър, който се хилва добре, няма да има... Танк, който се хилва добре, няма да има никакъв проблем. Въпросът е, че трябва, нали, да убиваме и в двата риума адовете. Въпросът е обаче, че най-важната механика ни е тук, при истинските, които са в Spirit Realm-а, знаете ги, вече ги обяснихме на Heroic, е много важно да си оставим една жива, защото Shattering Scream-а, който кастват, в момента в който ги убиете там и ги телепортираме в Corporeal Realm-а, те тук няма да го кастват Shattering Scream-а и няма да може да си чупим Bone Cage Armor-а. Затова в Spirit Realm-а винаги трябва да имаме една жива при истинска, да може да щупим Bone Cage Armor-а на новите адове, де че се спаунат. Но това ще го обясним след малко. Така че това е много важно. Така че в Spirit Realm-а адовете, които ще дойдат в Corporeal Realm-а, не правят същите абилитите. Затова като се телепортират, първо биеме Soul Residue-тата, след това биеме Bone Warden-ите и след това биеме Priestess-ките, чак накрая в Corporeal Realm-а.
Иначе единственото нещо, което е различно в този Realm е спира. Това прави огромен демидж на митик и ланшотва абсолютно всеки, ако няма имунити. Може да се сплитне от 2 до 3 човека, само че и тримата ще ги прати в Corporeal Realm и ще имат абзорбшен шил на тях, както знаете, за около 5 милиона, което са 15 милиона да се отхилнат в другия Realm. После, за да се върнат, ще им е много трудно, защото 50% от... трябва да са на 50% от кръвта си, иначе не им дава да цъкат на фонтаните. Затова е много важно тези хора, деца тук за спиера, да имат имунити всичките класове. И това нещо ще изчезне. Също така и аз мога да му дам имунити, там Blessing of Protection и така нататък. И е много важно това да го направим, този спиера да го изиграем в Corporeal Realm. Общо взето това са нещата. Виждате ги ядовете. Общо взето местите се в средата, ето вижте го. Ето вижте, местят се с спирита. И общо взето с спиера, ето тук ще идвате на лилаво, защото това дето се събираме с Soulbind-а и спиерите са по различно време. Тоест не е проблем да се правят върху една и съща марка. Когато ви изпрати в Spirit Realm-а, трябва да ви отхилнат, за да отхилнете Absorb Shield-а. Но за да се върнете, трябва да сте на 50% кръв. Това е лошо. Имайте предвид, че Дота и Absorb Shield-а са много шибани, дето ви каства, като влезете с спир. Най-добрият начин да паднете на 50% е да изчакате Wailing Souls-а, да паднете на 50% и да цъкнете фонтана и да се върнете. Това ви е единственият начин, да знаете. Така че ако ви отхилнат и не може да не пуснете, чакате Wailing Souls или Life Tap за Warlock, ето както каза тук като идеи. Това е за Corporeal дясната страна, това правиме Corporeal плеерите. Слагаме всички там, които са с имунити. Оправяме с адовете, които идват и така нататък. Нали? Малките резидюта първо, след това убиваме Bone Templars ли какви бяха там. След това убиваме приистиските и общо взето адовете Forever умират, които ще са от другия Realm. И ние им пращаме нашите с Bone Cage Armor и те вече се оправят да си ги изчистят с Shattering Scream-а, което е от приистиската, която са си оставили жива. Сега в Spirit Realm-а е по същия начин като на Heroic, обаче имаме 5 повече Bone Shield-а. Значи трябва да щупите първо при нас Bone Shield-а с Shattering Scream-а, да не тръбвате приистиската. И трябва отново да ги щупите, като ви ги пратиме от Corporeal Realm-а, ги убиеме адовете там и дойдат при вас, вие отново ще трябва да ги щупите. Не е много трудно, единственото, което ни такова е да имаме една приистиска жива. Опитваме се да не кливаме и да таковаме приистиската общо взето, която ще я дръпнеме отстрани, да не я убиваме, за да може да ни каства Shattering Scream-а, да си чистиме нещата. Не е много хилинга или нещо, което да е проблем. И ни помага да брейкваме всичките шилдове. Единственият проблем в този файс е Wailing Souls, както забелязвате. Така че всички седиме вътре, хилваме си готово Wailing Souls. Не е трудно. Единственото, което е те хората с Уидера, които са както на Систърса, дето имаме хора с Rapid Shot-а, да им ги спот хилвате, в смисъл да им давате дотове и такова. Така че трите хилъра, които ще са тука, не се стаквайте, докато Bone Warden-ите не умрат след като ги портнат от Corporeal Realm-а. Тези Bone Warden-и, които преди малко не можех да им се сетя името реално, дето се убиват втори. Нали, първо се убиват малките Soul Residues, след това Bone Warden-ите като видуват и след това се убиват това. И не седите стакнати, особено мелета, ако имате, не стойте стакнати, разпръснете се максимално, убивате Bone Warden-ите, защото те кастват този Spirit Chains, Grasping Darkness-а, който кастват, и то е на хората, които е в AOE. Така че трябва да внимавате за това нещо. Също така малките Soul Residues, адовете, които знаете, остават дебъвчета по земята, гърмът като умират. И е добре да сте далече от тях. От тези, дето стават тъкна по земята. И в Corporeal, и в това. Общо, взето всичките хора, които сте от спиера и са ударени, отхилвате ги и трябва да спрете да ги хилвате на Wailing Souls. Чейнджзовете не ги диспелвайте. Иначе всичко останало е като на Heroic. Тук, като някой има чейнове и така нататък, те единствено ви словат, не е нужно да ги диспелвате. Те, дето са чейнс. А иначе, като цяло оставате човека, който е дошъл от Corporeal, ако има такива хора, да им падне на 50% кръвта, за да могат цъкнат фонтана и да се върнат.
Като удариме 30% на боса, трябва всеки, абсолютно всеки да си е по мястото. Всеки да си е в неговия риум. Защото в момента, в който се спавна Desolate Host, унищожава всичките фонтани. Ето вижте ги как в момента имат дебъвче и ще изчезнат. Така че ако имаме прекалено много хора в един риум и не са достатъчно в другия, ще имаме проблеми да солкваме Doom Sundering и Sundering Doom. Реално да солкваме. Иначе всичкото е като на Heroic. Довършваме всички адове, босове, всякакви такива работи. И мини босовете ги убиваме по най-бързия начин с хероизма, след което почваме Desolate Host. И докато се стакваме да взимаме другия демидж. Общо взето това е. И внимавайте, всички трябва да влизат в това нещо, за да се редюсне демиджа и от двете страни, защото демиджа е повече. Така че общо взето това е. Разпръсваме се, убиваме ги. И след това остава боса и я танки спанк. Така че не е невероятно сложния файт. Предполагам, че ще се справим и ще го направим. Затова пожелавам успех на всички и бърз кил.